Да, Скайска в сущината на Елчо Петровчо. Репортерчето, че тая черно подготвя на опарченца, така. Значи първо тая черно съм измислил на текстче, знам текстчето отдавна, което чакам да го разпространя. Ще да го прави за друг човек, ама явно ти си го заслужи дисчето, което ще разпространя. И инструменталчето съм си така харесал на инструменталче. Първо ще изпуша едно нещо така, преди да ти направя песничката така. Ще изпуша едно хубаво нещо така разсиляващо. Нали разбираш, ще дръпна от зелената магия. И след това ще наредя много здраво. И след това като запиша песента, ще я разпространя навсякъде в цяла България. Да те видят къв гейси и помяр. И след това ще я пусна и на пазара в Димитровградите навсякъде. Ще пусна тази песен, ще я направя най-известната ми песен от всичките. Да видиш къв букук си както нареждам, да види цяла България както нареждам. Та песен ще се излъчва по големите екрани, заклеям се, честен кръст, е тук. Ще бъде излъчвана по големите екрани, ще бъде продавана на пазара, както нареждам, диск специално за Данел Петканов, репортера. Ще видиш ти кой е да се занимаваш, че с мен да се заяждаш, да се закачаш. Да пращаш тук някакви палячовци комплексирани, да се дразнат с мене. Сега ще видиш кой е аз да те наредя, да те нареди Eminem Slim, да видиш кой е да те нареди Eminem Slim. Разбираш ли? Сега ще видиш кой е да те нарежда Eminem Slim. След това ще го разпространя, ще го пусна и на пазара, ще се продава. И абсолютно всеки един сега че я кача, на пазара ще я пусна. Цяла България ще го чуи, даже ще го пусна и в друга държава. Да видят и песента ще се продава. Ще бъде специално дисче, пусната на пазара за тебе. Дисче опакована с картинка преде и така нататъче и ще се продава диска. Може да са на песен, обаче тази песен ще я продам на всички и ще бъде толкова разпространена.